Аз съм Марусия и това е страничката ми Поведа на душата. Днес искам да ви пожелая светли празници, много любов в душата ви, телата ви, в умовете ви, ново начало, нов възход, чистота тук и навсякъде около вас. Любовта да се зареди във вас, да се изпълни. И нека по Коледа се случат чудеса. А ние знаеме, че чудесата съществуват. Нека светлина изпълни идната година и си пожелайте нещо. Нека си пожелаем нещо заедно. Това, което никога не сме мислили, че може да се случи, и си го пожелаем сега. За нашето благо и за общото благо. И случило се. Благодаря ви.